Господин Здравков, отново на терена, капитан на ЦСКА, какво е чувството? Да, след толкова много години отново на терена. Припомних ми си нещо, което сме го правили дълги години. Тази група, която днес участваше, само за информация, тренира вече 20 години заедно. Поддържаме някаква форма. Автоматичното ЦСКА да фалира. Имахме така и добра организация. Много често ни канех цялата страна. За съжаление, последните години това нещо беше позабравено. И точно тук е момент да изразя моето така удовлетворение вътрешно, че тази традиция, тези ветрани на ЦСКА отново имат шанс да участват в първенство, да усетят тези моменти по време на матча и след матча, където хора, дали сме толкова много за ЦСКА в годините, да седнем и да пием по една бира, да си кажем някоя добра, весела дума. С тази фланелка сте играли срещу Ливърпул. По-специално ли беше днешната среща? Точно с тази фланелка не съм играл с Ливърпул, нито пък с този номер. Този номер така за себе си истинно лично си го избрах. Тъй като в Португалия съм играл с седми номер. Това е подобие на фланелките, с които елиминирахме Ливърпул 82-а година. Идеята е на хора от клуба, пиар отдела най-вече. И с техно съдействие направи се. Мисля, че добър повод и изгледахме добре. Бяхме понапълняли, но това няма никакво решение. Господин Балуков, мал шанс пред гола днес за вас, но все пак отново на терена. Как се чувствате? Аз много давно не бях играл. Добре се чувствам. Даже съм изненадан от доброто физическо състояние. Така че мисля, че беше един добър хубав матч. С отборниците как бяха? Някой много добре, някой не толкова добре, но общо взето се представихме на добро ниво, компенсирахме, играхме и малко тактически накрая, че се поизморихме. Важно, че би. Малко страничен въпрос. Ваш бивш отбор ЦСКА 1948 е сред лидерите в момента в класирането. Вие как виждате нещата през сезона до момента? Нещата вред много добре. Аз мисля, че тая година ЦСКА ще играе една основна роля в първите четири места. Всичко зависи от моментно състояние на отборите и разбира се, който успее да излъже другите, да вземе малко повече точки, той ще бъде по-напред. Но нещата са много добре и се радвам, че тая година наистина се вижда голям напредък. Как ще коментирате играта на България под ръководството на Младен Кръстайч? Правилният човек в правилното време, за мен е с правилния подбор. 20 години близо играят национална отбор, слушам коментари на много бивши и настоящи треньори, футболисти, специалисти, че в национална отбор трябва да играят тези футболисти, които са в най-добро състояние. Но като цяло аз съм много доволен от това, че в този момент се повладява отбор, защото всичко сме опитвали до сега. Не знам колко треньора, включително и аз, правим подбор на национална отбор с най-добрите играчи, които има за момента и нищо не се получи, така че това е правилният път. Още един последен въпрос. Можем ли скоро отново да ви очакваме с екипа на ветераните на ЦСКА и успехте ли да си паснете с тях? Ако ме привлекат след толкова пропуски днеска на този матч и ме извикат, мога да играя, разбира се. Благодарим, пожалуйста.